Играч за големите мачове. Сега чудесно влиза в наказателното поле. Претенции за Дуспа и такава отсъдена. Дуспа в полза на Бота в 8-та минута, след като Вандер Виера накул мощно сам в полето на съперника. И поне на пръв поглед ми се стори, че бе извършено нарушение срещу него. Нека обаче да видим и повторението. Първо Кирил Десподов, след това Румен Руменов. Берберович не успя да се намеси. Иван Горанов трябваше да го направи и това е Дуспа със сигурност. Въобще не можа да играе с топката. Иван Горанов посегна за нея, но вместо това закачи в гръб Вандер Виера, така че решението на Цветан Кръстев изглежда правилно. 9-та минута, жълто-черните имат възможност да поведат. За топката застава Юнес Хамза. Хамза! 1-0 за Ботев! 9-та минута! Илко Пиргов положира в другия ъгъл. Юнес Хамза насочи топката много добре и така извежда своя отбор напред в резултата. Вандер изработи положението за Дуспата от 11 метра. Юнес Хамза хладнокръвно дава аванс на пловдивчани. Отново неговото прецизно изпълнение с вътрешната част на ходилото. Технично Ботев Пловдив Литекс 1-0. По-активното начало за домакините доведе и до този гол. Индивидуален проблясък на Вандер Виера доведе до нарушението за Дуспата. Нямаше сигнал за нарушение. Мариан Огнянов към Йордан Христов. А той добре се измъква. Може и да шутира от тази позиция. Може и да подава. 2-0 за Ботев. 70-та минута. Рейда на Йордан Христов. Намери Йонес Хамза. Подаде му Йордан Христов и на празна врата. За тунизиеца не представляваше проблем да удвои аванса на своя отбор. Ботев дочака своя миг на контратака. Мариан Огнянов действа много добре в полето на съперника за радост на този фен на пловдивчани, но до цялата работа в случая свърши капитан Йордан Христов, който направи за Юнес Хамза елементарна топката за отиграване. Вижте колко елегантно премина пред Цветков. Дори не погледна Йордан Христов, а за Хамза тези топки са лесни. Знае как да се пласира, но 70% от гола е на сметката на Йордан Христов. 10 може би на Мариан Огнянов, за да завърши прекрасното нападение Йонес Хамза. Втори гол за тунизиеца, 2-0 за Ботев и задачата за Литекс става почти невъзможна. Сега обаче е възможност за гостуващия отбор. Кирил Десподов ще играе сам. Чудесно наклува. Удар на Десподов и 2-1. Феноменален пробив на младия Кирил Десподов. Връща интригата. Сега се заиграва и с феновете на Ботев. Но този футболист номер 99 и вкара един от най-красивите голове напоследък в българския футбол. С самочувствие на скорост. Просто гол, който си струва да видим още веднъж и още веднъж. Интригата се връща, а развитието на този двубой ми напомня на предишния матч в Пловдив между двата отбора, когато Ботев поведе с 2-0, Литекс направи 2-1 и до края имаше възможност да изравни, а още веднъж вижте с каква скорост разполага Кирил Десподов. Прекрасна скоростна техника, след това и прецизен удар с левия крак. Това, за което говорихме, много по-тромави са централните защитници на Ботев и оттам могат да дойдат проблемите. А в момента има достатъчно време за Литекс да търси още попадения. Кирил Десподов с първи гол през сезона.